Добре дошли на още едно видео на Bobby's Games. Днес отново ще играем с директор, но преди той да ви каже нещо, аз искам да кажа, ако сте забелязали, че този клип не е editнат, просто знаете, че editнатото в Power Director много време се продюсва, затова го оставих така, вижте, няма да ви казвам моите социални мрежи и нека ректорчето да говори. Иначе ректорчето казва Iron Man в този свят, искам да почваме да се оцеляваме! Ама ще го креят на нов. А, И ще имаме само Starting Map без бонус чест. Защото иначе ще се дърпаме за нещата в Да, бонус да, честа. да, аз ще гледам тавана ти. И ще го кръсти както преди, както беше другия, който загубих. Само, че не написах грешно. Стига, бе! YouTube. Марто. Наклонена черта. Още няма да можеш да влезеш. Добре, да сме сигурни, че Мартина. съм върите. Наклонена черта. STFCO. Ай, си И гледам. всъщност в момента използвах максималния брой букви. Така, Starting Map е включен. Infinity Seed. Ще се казва. Дуда! Не. YouTube с главни букви. Искам YouTube. да активирам читовете, за да Активирай. пусна Keep Inventory. Да. Все пак. И Да. я Starting Map включен ли? Starting Map. Infinity, всичко изглежда наред. Да, съм свързана към интернета ни. Добре, ти може би вече можеш да влезеш. Влязох ли ти? Още не. Ето те, ето те. Ти сега ще Твоя спомниш точно до съсед. мен. Your neighbor. Да, мен скина ми от Hello Neighbor, защото скина е много готин. Нали, бати нещото. То е едно приложение, просто си кръстих Your Neighbor. Това не е толкова сложно. Юр! Ти влезе ли? Аз се локейтвам сървър. На Абе, как момента го ми локейтваш, зарежда. бе? Ние сме на един Ние сме метър! на 1 метър един от друг. Director Joint. Ама още ми няма. Уфса, ей! О, супер, ние сме покрай саваната. Дън! Може ли да бой да... Мерси. Аз искам да убия една овца. Значи къде сме? Ела тука! Аз правя картата от тук. Аз имам ли карта? Да, имам карта. Let's create. Аз Виждам се... те. Супер! Дърва ли ще чупи? Ти какво ми ще се прави? Айде леко звук и аз ще ти пусна. Чакай, ще го... Апка. Аз ти включих. То май не се чува нищо... Е, защото на мен ми е спряна изцяло медията. Не. Саунд волюма. Много бавно се чупи това дърво, бе! Аз съм счупила 2-3. Аз 4-2 ме извън шуби. Акадията някакси ми се струва, че се чупи по-бавно. Акацията. Същото. Ми ние с теб ще му викаме Акадия, аз съм ден забелязал, Ала, че... имам подарък за теб! Какъв? Ела! Ей Аз сега. съм за теб, дай да ти го дам. Дам ти го, хвърлям ти го. Откъде я взе? От дървото, което счупих, и аз имам. Имам и вече крафтинг тейбъл, така че... Дай да Не. вземем малко дърво. А! Какво бе? Качих се на ламата! Поздравления! А не трябваше! Супер! Няма да ме наплюеш. Ти трябва да я шибнеш. Аз се шибнах! А, окей. Но не и дадох. Имаш ли овса? Няма овса. Аз имам една вълна. Аз имам много вълна. Открих яка пещера, готови сме. Нямаме торчове, идиот такъв! Да, знам, поне имам на кобал. Да, трябва ни кобълка. Но трябва ни и дърве. Аз ще събера малко дърве. Ти колко Добре. дърво имаш? Аз имам дърво, аз си правя кирка, отивам да копам. Окей, чао. Ако намериш айрон или кол, ги делим. А, ушибна се. Знаеш правилата. Да, знам правилата, много съм аз. Иначе после кола няма да го делим по-късно, защото всеки ще има хиляди Да. количество. Ама къде ми падна? Оф, акация. Ти колко дърво имаш? Имам още 15 в мен. Чакай. Ще ти дам още един подарък. Дай ми още един подарък. Изчакай, трябва да направя още от това, така. Чакам те, бебчо. Ето ти го подаръка! Йей! И така, може би, всеки епизод ще си даваме различни подаръци. Да, аз А като сега? събера нещо интересно, ще му дам. Да му върна жеста прокапан. Не сте чули нищо, хора. Аз... Филе, къде отидеш, бе? Какво? Тази пещера е малко пречукана. Открих колец, GG! Браво.
то е страшно, го харесвам. Събери колеца. И ти какво ще ще правя? О, аз го купаш ти. Колко гъбълка имаш? Имам много, аз ги използвам за да направя кирките. А, ти направи две? Да. Сега имам колеца. Някъде, всъщност аз ще направя още всичкото дърво и ти колко дъски имаш всъщност? Аз имам 13. Дъски? Да. Аз имам 52. Дъски? И защо ти да се събера още? Почта се срещнем някъде, ще се видим на мапа. Да. Кой къде е? Ти кой левел си? Аз съм... Нулев. Аз съм първи. Я открих водка, ще се напиеме до вечера. Па вас чупа си скирката дървото. Супер, браво. Ще дам медал за това. Къде сложи крафтинг? Ти взели си крафтинг тейбъла? А, добре, има го. Ще искам да го ползвам за малко. Ползвам. Трябва ми. Ползвай го за малко. Имам 22... Имам 24 колеца. Браво. Сигурно 25 ще стана. Може да направиш торчове. Е, това ясно. О, боже, 26! Точно, перфектно. Така. Да ти дам, ще ти дам 13 колеца. Къде си? Тук ще ти го хвали. Благодаря. Аз ти имам си да чупя дървото. Аз ти имам в мината да зяпам. Да, ти ако искаш минирай, докато аз събирам другия ресурс. Горния. Я да видя какво имаме. Оу, още ко... О, така си. Айран ли намери? Открих айран тук, що как... Колко? Чакай, едно виждам за сега. Сигурно ще стане повече, не знам. Маре, тук има 500 000 колец. О, боже, тази мина... Крипи! Имаш ли меч? Не, а чай той мен не ме видя. Добре, не ме видя. Ох, нарицам. Срещнах се за секунда-две. Е, имам екип инвентори. Ама, не искам да дойде при Айрона. А! Че ако дойде при Айрона, ще го... Тогава той ще... Той буквално ходи към мен. Гледна ли Айрона? Ама не ме видя. Видиш го! О, видя ме. Стой на страна от Айрона ми! О! Ау. Ау, взем половин сърце, нарицам. А взе ли айрана? Взимам айрана. Ма само две. Еми, иначе по едно за всеки. Три. Супер. Айранче. Четири, пет, шест. Седем, осем, девет, десет. О май гуднес. Имам 10 айрана. Тък му за нечи. Ами аз смятам, че имам достатъчно дърво. О май. Oh, да направя ли една обща къща? Може. Аз събирам ресурси, ти строиш ли? Прави я е тук наблизо до мината, като излезеш най-вероятно ще я видиш. Окей. Чувам кравички. Виждам лама. Супер. А чакай, аз вече имам меч, килна. Килна. За кожа. О, супер, видях и овца. О, спайдър джоки! Спайдър джоки! Посмей! Добре, не ме наплю. Овца! Получих лък! Тръгвам си! От какво ти даде лъка? От скелет, от какво? А, появи се... Те си спайдър джоки. Нали сещаш? Спайдър да. Върху скелет, върху пая. Ела тук! Хубаво, послушна овца. Ти излезе ли вече? Малко е трудно. Чакай, крава! Не преди да те убия! Ехе! За къде бързиш, бе? Ами я бързам, за да не спусна влака. То няма влак, бе. Абе, че е, бе? Че има влек? Чом аз казвам, че има влек? Ох, шибнах са, бе. Чух! Окей, супер. Ябълка! Земи я, бе. Аз я видях от 5 км, бе. Ти излезе ли? Да, излязох. А, здрасти. Поздрава, ма. Няма нужда да говориш така. Ока, ма. Добре, идвам при теб. Бе, няма место за... А, ти това правиш пода в момента. Ти какво мислиш, че правя? Мислиш, че малко... А, ти лука почти е щупен! Ако намериш още един, можеш да ги креетнеш двата. Заедно. Да ги комбинейтнеш. Ими да си щупен. Къщата ще е малко странна, защото ще има и акадия по пода. Нещо. Акация, акадия там, както го наричате. Абе, да викаме акадия, защото така сме го запомнили. И почвам с акадията, с пода от акадия. Казах ти, че ще изглежда странно.
Окей, аз ще сложа малко акадия дървета около това. Около... Значи ти си... Шипинг! Какво казах? Супер, още една. Аз казах шипинг. Каза чипинг. Казах шипинг. Аз не знам какво казах. Ко каза ко? Аре, чао. Ти колко вълна имаш? Две. Аз имам едно. Имаме за едно легло, трябва ни още три. Нямам храна. Това май не го правиш, когато си гладен. Трябва да изпечеш храничката. Аз пека айра в момента в две печки отвън къщата. Ще изям пилето, рискувам. О, наред съм. Да, дали ти хангър? И пак съм наред. А, постанава! Виж, аз го изядох, запълни ми две и го получих отново, виж. Да, бе, виждам. Кво? А, добре. Разкара се, нали? Кво стана? Имам 10 000 айрон. Хвърлям ти малко отвън. Къде? Отвън. Ето го там, ти го взе. Yes, I give this. Ще пека малко. А тук съм това ли имам? Ще си направя айрон меч, за да пребия всичко. Колко айрон имаш? Имам 5. Точно за кирка и меч. И аз имам 5. Е, нали си 5? Аз още съм първи левел. Аз съм трети. Защото копам. Аз не убивам. И не копам. Ти обикновен си по-висок XP левел от мен. Да. Бата е аз... бил факт. Права неща. Имаме си мина наблизо, уредения живота за 5 години. Що не мога да тиша, бе? Що изведнъж спи? Ей, ти ламата! Не ми даде нищо. Но ти ще ми дадеш. Става мощ. Страхотно. Ама не! Тази прокапа... А, добре, ще ви кажем. Виждам още две шипки! Супер, трябва ни още една. Ти си аут. Значи трябва само една вълна. Да. Която не мога да видя около мен. Аз малко лагнах. О, съмва се! Не, аз ти казах! Стефчо, аз ще взема печките, ще ги вкарам в къщата. Окей, аз ще търся овца, после ме телепортирай като, нали, намера. Да, колко ти трябват? Една вълна, само. Аз броя твоята и моята. Аз имам... А, чакай. Ако имаш две, сме готови. Аз имам две. А, не, трябва ни една също. Оф, една само. Виждам я! Тън-тън-тън. Признай, аз го правя добре. Тън-тън-тън. Готово! Може да телепортираме. Добре. Аз съм на 3,5 бутчета, вече съм на... Сляш. Help me. I need backup. Телепорт. I'm running! Директор. To your neighbor. Hello, baby. Thank you. Дай ми нещата. Да креетна легло. Пусто. Дай ми нещата! Аз бях клетен. Thank you very much. Thank you very much. Ти що за колеца, бе? А, нямам дърво. Аз имам. Дай ми. 6. Добре, изчакайте. Моля. Трябва да го разделя. Значи така, така, така дръж. Yeah. Аз тук пека разни бокуци. Бокуци наречени храна. Ах, ес, ще ям. Хайде да спим. Ложих двата кревата в двата края на стаята. Ох, че е чимен. А ти спинкаш вече, и аз. Това да не лагна отгоре в тавана, обаче. Навид съм. Добре, и аз. Аз ти имам за още дърво. Окей, аз взимам храна и ще ти дам. Ела, чакай, имам храна за теб. Здрасти. Мисля, че я взе. Зелия? Да. За малко... Е! Ще да искаш да отворя печката. Вътре нямаше нищо добре. Може ли за малко да ти ползвам едната печка? Ползвай едната печка. В едната има такова от овца, така че не го взимай. А ти си навън някъде вече, нали? Да, си подреждам. Скелетчета и зомбита. Аз си подреждам инвентара. Какво става, бе? Скелет и зомби! Яко. Отивам да ги изям. И аз. Ей, мило, върнах се! Обичай ме! О, още едно зомби, не ми дреме. Обичай ме! Обичай ме!
Ара бе. Получи как следния лук! Може да ги таковаш, да ги комбинираш. Чакай, аз не го взех бе. Като отиде бе. А, зомби, защо излезе от водата? Толкова ли си тъпо? А, ето. Комбайн, йес! Сега имам един по-добър. Колко ти е? Не, много, ама... Все нещо. Нали? Къде оти риба? Е, циганка! С зомбито ли се биеш? Убих. Убих тази мръсотия, наречена зомби. Did you fuck with me? Колеса ще трябва да търся колес тук, ба. Всъщност, аз искам да направя едно нещо. Какво? Трябва ми 7, а не, аз всъщност ме много си направя. Какво искаш? Значи, чакай. Ако сметките са ми... Yes! Какво направи? Значи, чакай. What are you doing? Че, какво? Къде отиде картата, бе? А! Къде е картата? Окей. А виж, на мен ми показва! А, какво? Ти видиш... А, ето я, ето я там горе! А, много малка част от нея сме такова ли? Да, ще си я взема просто. Мисля, че ще е яко. Ама той аз не съм взема много малка част. Ще сложа кожата. Просто е така. Айло. Каква загуба на пръчки? Аре, дай си ми 17 от тебе. Така. Мерси за кожата. Твоя има там. Паднах. Откъде? А, добре, аз съм в мината, в която бях, което не е много добре. Може ли кожата, която си сложил в айтем фрейма? Защо? Трябва ми, моля. Окей. Добре, Зекия. Нали всичко споделяме? Сега ми трябва крафтинг тейбъл. Какво ще правиш, бе? Броня ли ще си правиш? Не знам. Да, броня ще си правиш. Откъде си толкова сигурен? Не знам, просто съм сигурен! Сигурен съм от някъде, ама и откъде, аз не знам. Наре, излез от тази дупка, бе! Благодари. Оу! Оу! Искаш ли оранжев креват или жълт? Оранжев. Добре, аз трябва само да намеря това червени цветеца, които аз видях от тук. Ще направя един двоен чест. Направи един двоен чест. Аз направих един... Мале какъв гав! Тук що видях още една овца. И за какво ни е вече? Ими аз това викам. Тя доста на време се появи, бе. На лъба. Една нощ мина. Виждам едно кафяво, аз пък кафяво. Такова цветенце, сещаш се. Искам да оставя някои неща от инвентара си вътре. Тези... Уй, тикви! Ще използвам тикви за неща. Колко тикви имаш? Не знам, а сега да ги взема първо. Какво стана? Там има 10 тикви, не съм. И я виж още на овца. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Много смешно. Нали? Тиквите да споделяме ли? А зависи колко са. Колко са? Чай, че лаги света и всичко на света. Да, бе, на мен не ще ме лаги. Значи, 8. Супер. Значи, айде да раздели ги. Ама не ме телепортирай, аз трябва да... Няма да телепортирам. Още едно цветенце. Не съм казал, че ще го правя. Окей. О, шугър. Това ще помогне. И това също. Нашата малка миниатюрна къщичка. Красота. Но като за начало е нещо. Нали? По-добре, отколкото за... Умрем 5 пъти. Ще взема малко от това, малко от това. Тега ще добре. И още една овца. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Аз си подърда инвентара малко. Ще му е много разбъркан. А, моят не е, така ли? Не знам. Не го гледам.
Мен изпечели ми се. Аз разглеждам света в момента. Искам да запълня колкото мога от картата повече. За да не изглежда много странно, като я сложила в item frame. Да. Я виж, черновца, искам я. Имам нужда от нея. Ти намери ли ни такова? Какво? На цветенцата. Намерих едно. Гледай, та, бати въгълвите. Какво? Какво стана? Нищо, забрави. Че това какво прави? Мокни! Оу, оу, това е интересно. Ще го взема. Благодаря ти, благодаря ти. Хубаво, че близо до къщата ни има мина. Нали? Даже три. И повече, пък има и планина. Де. Къща ни е на едно от най-хубавите места. Имаме гора, мина и планина. Ако искате да пробвате този сид, той е... YouTube с главни букви. Да. Така написах сида. YouTube с главни букви. Ама не е написал YouTube и после на български с главни букви. Не. Това ще е долу цъгу. Все едно как се прави на компютър с каплок. С капсулок аз пък. А, ошибнах се. Нещо... Как? Аз паднах от един блок и ми взе половин сърце. Вау! Даца логика! Даца логика, да, 100%. Какво се случва? Значи напред е къщата, аз не искам да се връщам още. Открих още... Да ме кушах да падна във влизо. Мразя когато... И открих май пустиня! Май, това пустиня ли? А, не, не. О, какво? Какво се случва? Това изглежда яко! О, това изглежда тъпо! Какво изглежда? О, открих океана. Аз не искам да ходя натам все още. Що? Защото не искам да плувам 5 км за нищо. Не ти се търси монумент? Да, и без това дори да намеря ще ме убият. Най-вероятно. Сега разбрах, че ние буквално сме на един остров. И това е. Ние сме на остров? Да, виж! Yeah. Виж, трябва да търсим много земя след 5 години. Я да видя на моята карта. Ти не си разглеждал? Или си? Много малко. Окей. Okay. Виж, виж аз къде съм. Стефчев на известното. Да. Опа, щях да изляза от играта без да искам. Открих още айна. Колко? 3 за сега виждам. Браво. Аз ти имам в една мина. Мина, ти ако се прибереш вкъщи, такова и. Като се прибереш вкъщи ми кажи, защото искам се телепортирам до теб после. Добре, ще такова. Ще ми занимава да търся тук 20 години. Или да се сляшкилваш, това е много бавно. А? Или да се сляшкилваш, това е много бавно. Да, бавен процес. Там май сме ходили вече, да, ходили сме. Аз не съм ходил. За тебе не знам. Малко колец няма да ми навреди. Нали, аз сега събирам. И то доста. Втори XP левел! Аз съм шести. Ти убиваш животни. И копая колец! И аз го копим. Добре, тогава оставим. Не разбирам какъв е смисъл, като копаш редстоун и въглен кол, естествено, да ти дава XP. А, водката! Водката дойде! Какво? Забия се! А, не, наричам, наричам. Паниката свърши! Имам една изненада за теб. О, подаръче? Ще ти кажа кога ще се появи. Okay. Ще се появи след 3, 2, 1. Йей, координати най-накрая. Чаках цели 20 минути за това. Ами клипа е 24 минути. Игли, как знам. Стъмва се. Къде я? О, тъпо. Ти как си излязал по дяволите? О, се е ранана. Какво, какво казах? Каква беше последната ти дума? Адиба! Адиба! Айбей! Чих! Jesus Christ, Jason Bourne! Jesus Christ, Jason Bourne! Ай! Какво стана? Господин скелет! Моля ви, не ме целете! Искам да взема този тъп айран! Ай, отидете си в своето село! Бати негара! Скелетите имат село. Не знам. Да, нали се ада. Това не е село, то е свят! Ще ме сляшкилнеш ли? Моля. За какво се прибереш вкъщи ли? Да. Мога да ходя, ще... ама няма да... ще ми стане ден. Готово.
Не, съм жив. Къде си? А, ти ме телепортна, аз викам, че ще ме киваш с рашки. Аз спя вече. Ти спиш ли? Отче, че ни лаги света си. И на мен? Добре, аз спрях да лагия. Добре, аз ще... Имам още 12 айрона. Аз отивам на 12-то ниво. Мисля, че повечето от вас знаят какво има на 12-то ниво. Мани, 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 животът е пари! Разбирате, дай мани. Животът е даманти! Кога си има тук? Всъщност не е много яки неща. Ще ти взема кревата и ще ти го отцветя. Добре, ма ще загуба спампоинта. Абе, то е близо до... Спампоинта е близо до къжата, бе. И няма да мога да се слеш килвам. Ще можеш да се телепортнеш до мен. А, тук има... О, айранче! Не е честно. Какво не? Айрона беше един блок. Yeah. Да, много яко. Нали? Аз направих лилави кревати. Лилави креват. Имах твърде много боя. Не знам какво да прасня. Това е отговора. Какъв цвят? Всъщност ти викаш, нали, оранжев искаш? Да. Окей. Okay. Супер. Дом. Аз ще го запазя всъщност с лила. Харесва ми. Ама... Да. Ма, ако ти харесва, остави го. А, паечко! Ела тук! Не стай нахален. А, не ти искам окото. Взема го бе. Не, благодаря. Окей, не го взема. Чакай, има го няма надолу. Малко се пребих. Зомби! Вот, какво се случи? Ти се базикаш с мен! Кой се базика с теб и за какво? Защо аз пак имам спаунпоинт? Що си тук? Защото умрях. Аз чубих кремата! Точно! Да не би аз да съм построил къща на място, на което се спаунахме. Чакай. Да. По какво позна? Виж. Значи виж, тук почнахме. Аз там ти дадох брадвата. Тук беше рекичката. Перфектно. Да, нали? Как оцелих това място? Хубаво дой, че са никога не аз си загубим. Да, дори си чупим кревата. Да. Хей, господине! Върни се в тази мръсна къща. Няма да се върна. Имам 6 айрона, ама... Искам да уредя няколко сделки с едни зомбита. Добре, аз си направя каквото там ще си. Ама това е грешният тунел, само дето. Само дото... Чакай, аз тука копах. Ко се копах, бе? Тука копах, сложих торчове. Остава ми един айрон, перфектно. Един айрон. Не мога да направя с един. Как се появих изведнъж тук? Да си имаме ли същите честове? Както искаш. О, крипър! Не, посмей! Дебил. Аз ще да затворя вратата. Е, да, да ми кабълстон. Честове! Добъл чест. Аз направих един. Е, този е за теб, а този... Е, виж, този е мой. Кой? Този. Този отгоре? Да. Всъщност... Ти един върху друг ли ги сложи? Не. Чакай. Jesus Christ, Jason Bourne. Окей. Ама, какво се случва тук? Аз докъде ходих тук? О, сега па ми трябва кобълстон. Трябва ми 2 кобълстона. А, май намерих пътя. Поздравления. О, здравей! О! Къде си? Току-що на моя кран ти се телепортира. Не съм се телепортирал. И не взех демидж като паднах. What? Ау, добре, сега взех. Ох, Майнкрафт, бати лагавото нещо е Майнкрафт. Не, не там! Добре, да първо ще изкопа майрно, но после искам да уредя, защото там мисля, че има спаунер там просто. Са, появиха се 3 зомбита. Сигурно има. Ама вече ми... Зомби! Another one. Another one. Ела тук! Another one. Искаш битка ли? Another one. Ще дам. Another one. Къде си ти, бе? Аз съм в шушумигата ти. И сега, ако бях умрял от това... Ето го същото, което ме уби! Е, не ми се занимава да тъй с спаунер. Ай, тебе! Трябва ми още торч. Ще си направя... Премествам ти честа, за да не се объркваме. Но вътре имаше неща. Аз
ще ги сложа обратно. Знам кои са твоите. Добре, и тези стълби. Сам много айрон. Еч! Оставам ти шестте айрон тук. Откъде си появи, бе? Пи, къде? Аз си появиха Турция, бе. Скелечо! Ека, зъба! Ти с кой ми ще си играеш? Ама с баба ти! Мали, тук имам 5000 неща, които искам да махна. Ти имаш ли броня? Аз имам шлем. Аз имам шлем и бутуши. Бутушите са ми от кожа. Интересно. Не, всъщност... Защото имах 4 кожа. Едната беше от мен. Да, но ти ми я даде. Ти ми откъсна. Ти ми я даде! Ти ми откъсна! Ето, аз познах, че ти е забронил. Аз не съм я отричал. Аз казах, може би. О, да. Аз използвах твоя отговор. О, да! Ще трябва да си правя майка. Ще пъхна и тези кокали тук, че не ми трябва. Ще пъхна и тези тикви. Ти искаш тикви? Да, искам тикви. Добре, ето 4 на теб, 4 за мен, готово. Is this a spawner? No, this isn't a spawner. Where is my spawner? Where is the spawner? Of, аз не си регенерейтвам животите, супер. Найс. Nice. Е, вече трябва... А, ние сме на едно място! Виж, просто аз съм под теб! Виж картата! Джиджи. Ние сме на едно място, просто аз съм надълбоко под земята, за разлика от теб. Може би ако копаш надолу, ще паднеш върху мен. Не, виж, виждам ти, не е тази, ето те там, виж. Ето те там. Да, съм там, някъде. Ама бях според картата. Картата лъже. Да, знам. Картата не ги лъжат. Естествено. Картите са лъжкини! Искам да сляза на 12-то ниво. Иден, ти вдигна си един скандал на тебе, че тогава ще пукнеш. Слизаме. Слизай. А, крипър! Как си? Изкеля ти! Как си? Зле съм! Окей, супер. Най си. What? Какво беше това? Какво? Ами някак си се появиха два... Случайно се появиха 3 крипъра, 2 скелета, един беше с голден брони, случайно се появиха 3 зомбита и едно пъеч. То нещо това. Много, аз мога да ги шибна и ще паднат. И бронята ми стана на кур. Пак нищо не сте чули. Никой от вас. Кой е моя чест? А, той е пред моето легло. Да. Добре. Аз тук променям пода. Какво му променяш? Прав го както трябва да е. Сега ми трябва айранката. Която ти е в чест, така? Да, вече я взе. Мръдни от постройката. Не мога в момента. Ти мръдна тук, що? Браво. Това в подът е нормален. Така, аз искам да оправя няколко сметки. И аз идвам с теб и аз искам да дойде да вие какво толкова правиш там долу. Искам да разчиста няколко сметки. А че аз трябва да си взем храната. Като намеря място, ще ти направо ще телепортнеш при мен. Не, просто ще дойда с теб. О, къде отиде, бе? Загубих тебе. А, ето, тук си мина. Искам да уредя няколко малки сметчици. Ау. Ако намериш айран, взимай го, не ми дреме за това буклук. Намерих айран. Един блок. Оу! Я, две зомбита, които бъгнаха. А, там крипър ли видях? Не, добре, не. Това е зомби вилиджер. Е, аз слязох. Еш! Айде помогни ми, бе, кой седиш тука? Извинявай, ако те фраснах. Не си ме фраснал, аз фраснах тя. Надолу, бе! Чакай, бе, аз зяпам на тука, бе. Открих хайран, той за мен. Ей! Две зомбите, едно късопата! Ко? Е, мила при мен просто! Не мога! А трябва! Защо? Скъм лопата! Аз се бия с двете едновременно. Какво лопатата? И не ми я даде. Ей, нахалник! Още мобове има ли натам? А сигурно. Ще ми е много интересно още една битка. Само това ми липсва. Идвам насам. Събирай айрана. Мале колко много айран си изява. Аз го оставих там. Значи на къде отиде майна тук отиде? И аз умрях ето тук преди малко. Че какво? Не. Си стигнал? Аз минах през водата. Това вода бе? Аз ма идвам към теб. Да, не, така ти стан гигантски. Ето те! Крипър! Чупа ти бъгавото нещо. Ела да поиграем на бум-бум крипи. Аре. Къде
видя крипър. Не го ли виждаш? А, е. Ето го. Зомби вилиджър! Чори, ако те шибнах. Чеш! Чори, ако те шибнах. Еми, о, аз съм на три сърца. О, май гуднес! Бати спама. Как ти тук? Лапис! Вземи го. Я, ти какво ми ще правим? Тук някъде трябва да има спаунер, са толкова мобове. Ми е малко странно. 16-то ниво. И 12-то ниво. Тук имаше лава, която ми пречеше. But I stop this. Did you really fuck with me? Аз съм минал покрай 12-то ниво. Вау. Супер, имаме опимина тук. Спрях водата. А, здрасти. Здравей. Проверка. Коста тук. Но там няма нищо. В тази вода от точно няколко места ли идва? Ага. Отдолу има обсидиан. Има лава тук. И обсидиан. Открих ред. Стол. И аз. Отивам да го взема. Отиди и го вземи. Тук има още айрон, който го искам. Айрона ще го делим, нали? Е, да, ще го делим. За сега. Че после като имаме жили от 11 айрона. Нале. Ето не от 11 ми от 111. И пак намерих айрон. Даже в лавата има айрон. Как го видя, бе? Е, не, не в лавата, до лавата. Само дето нямам кабъл. Ето аз имам. Но е малко. Добър, че взех айрон кирката. Аз стоям по онази вода, където ти каза, че няма нищо. Ми не видях. Аз ходя нагоре и всъщност май си прав, че няма нищо. Не стаки. От тук има някакви неща. Има тунел, че? Налай прибира се. Но там няма нищо. Окей, елай, Вера. Не знам как те нарекох току-що. Кол не ми трябва за сега. Здрасти. Хай. I see you, little bitch. Какво правиш? Блокирам тъпата вода. Ама не си успял да го отколкото виждам. Чом зомби. Чом зомбос. Остави. Та вода! Откъде извира? Отгоре, откъде? Това беше риторичен въпрос. Ма нищо. Не! Служи нещо да се вдигнем! Я това прочакай, бе! Защо слагаш? Не успя! Успя. Уй, не, не крем. Са, ще тече лава, ако отвориш това. Ще трябва да го щупиш. Да. Ти като асансьор го ползваш. Help me! Help me! I don't know, where am I, where am I? Какво се случва? Идея си ням. О, чакай, аз знам къде сме, бе, ние сме в някаква малка дупчета. Ние сме заедно един в друг. Помощ. Разтарай се! Слез надолу! Дай ти щупи това. Точно това правя. Само, че под вода не е много лесно. Е, най-сетне. Коста? Че тук изхабих това торча, бе. Водата извира още нагоре. Did you fuck with me? Крипър, горе чака крипър. Виждам го. И аз. Имаш ли лък? Имам лък. А имаш ли стрели? Имам стрели. Супер. Ей! Целих те! Дебил. Защото си ми предмерни. Опа! На колко сърца беше? На три! Опа, извинявай. Аз съм в нищото. А защо съм в нищото? Къде си? Вкъщи ли си? Виж, аз се спалнах ето тук. Къде е това? Близо до добре. Здрасти. Тук има яйца, които ги искам. Какво? Какво? Крипъра гръмна! Казах ти. Бати лага. Всички бяхме... Виж, и двамата бяхме болнати. Снимаме 39 минути, майче. Дай 39. Redstone. I like redstone. Do you redstone with me, boy? Nope. Ще ти оставя един подарък в item frame-а. Окей, аз ще си гледам тук.
Още не съм го сложил. Аз имам яйца. Тук имам лаписче. О, май гад! Не ми трябват. Ама ще ги носи за сега. Мога ли да ги взема? Благодаря. Не са най-хубавите, предупреждавам. Нищо, даже не се щупи. Да, даже се щупи няма много. Чунен да беше. Но не го виждаш, нали? Направих си панталони. От? От какво мислиш? Айрон. Да, сигурно. Отивам да видя какво прави това ендерменче. Ей, какво правиш? Ендермен е видима 100 град, бе! Сега ще застана във водата. Аре, бе, ела. What? Бро, тип как да убият ендермен? Стоите във водата! Дай, той там не може да приближи, не може да телепортне, защото ще стане нещо неприятно. Неприятно за него, приятно за вас. Аре бе, къде отиде бе? Даде ли ти Ендер Перла? Чакай. Той май умря, аз го чух да умира. А, не, ето. Не е умрял! Абе, ти стой на до място, бе! Трябва да те шибна. А, ето те, виждам те. Да, дали ти Ендер Перла? Чакай бе, чакай, аз не съм го убил още. О, как ма шибна мазна ба. А, зареди се по-бързо. Ендер Перла? Yes! Да, дали ти я? Yes! Look at me, bro! Oh, yeah! Да си взял моя Ерна? Не, не съм ти пипал Ерна, беше в моята печка. В тази, от тая страна. Да, да, да. До тая стена. Ти видя ли какво има отвън? На вратата. Памкините ли? Да. Видях ги. Ще сложа точно около тази къща. Аз съм да направя едно подобрение на памкини. Лът! Добре, лагнах за малко. Лагнах! Продължа да лагя! Ти как се движиш? Какво? Ти ще отседиш на едно място? Защото не мога да се движа! Окей. Значи какво ми трябва? Трябва чест, плейт и бутон. Аз не мога да направя нищо! Сори за тебе. Добре! И продължаваме да снимаме. Мен малко ми лагна, затова спрях видеото на пауза. Отварям чест, пъхам Ендер Перла. Добре, аз имам броните, всичко ми е вкъщи. Тук... Да, и на мен. Първо мислях, че не ми е запазил света, защото картинката беше от тия рандом, дето се вижда само планина с дървета. Да, и то черно-бяло. Да. Ще сложа тези бутове тук. Мисля, че това нещо е... Всъщност аз си направя армор станд. Аз в момента си пека слабове. Стоун, който да, си направя слабове. Същото, същото. Айде да спим обаче. Чакай да си направя... Аз спя. Аз да си направя пръчки. Готово, спа. Да. Спа в моето маджента легло. Буквално се казва маджента легло. Маджента бед. Заради света, нали? Да. Да, да. Мен изпече ли ми се? Аз си имам пет айрон тука. Уу, интересно. Ще си направя още една кирка, защото мога. Ще направя меч. Всъщност аз ще си направя първо арма с сърда. Айде, изпечи се! Ще се справи! Благодаря. Йей! Направих си го. Направих си го. Направих го. Къде да го сложи? Пред вратата може двамата да направим по един армор станд. Да. Можете от моята страна на къщата, нали? Да, може от моята. От кога изпече толкова слабове? Един? Аз чакам моята да се изпека. Имам още 500 и дам по 6 лава, което е. Да, но аз друго чакам. Знам какво да направя. Ще сложа ендърперла. Чека, ако объркам това, ще съм много сад. Кое ако объркаш? Ако пусна ендърперлата по погрешка. Ще съм много сад. Също мога да го сложа и тиква за глава, нали сега? Я ще видим арморката. А, много е далече, може да го сложи върху пъмкина! Какво да сложи върху? Армор сенда върху пъмкина! Да, знам. Сложи си го върху пъмкина. Е, да, де. О, вратата не се отвори. Защо пластик ме я затвори? Вау. Ело така, така. Аз трябваше да имам повече пясък. Няма да имаш повече, не ти позволявам. Ехо, сложи ли се? Е, ето те. Ох, добре, стресах се, че не подейства.
И... Сърч. Ар! Арляй, заради! Глей, не мога да сложи клавиатурата, брач! Арм! Какво? Ти се базикаш, не ми стигат пръчките. О май гъднес, no way! Аз имам две! Какво две? Пръчки. Аз вече си взех. Okay. Ти какви брони ще му сложиш? Аз му сложих айран бутове. Не ми страх да щупа тот чест! Защо? Защо всичко беше в него, разбира се. Изчупи ли го вече? Да, щупи. Супер. I use my pumpkin. Така, освен пумкина... А да, сетих се какво ми трябва. Аз сещаш шиши. Имам 3X. Така... Тази храна ми трябва, сигурно. Ти се базикаш с мен! Кой пак се базика, бе? Всички. И моя има само бутове. Аз знам какво ще дам на моя. Какво? Теб ще те пъхна там, защото ти не ми трябваш! Ти си буклук за мен! О, боже, какво? Не. Ти му сложиш редстоун? Да. Окей. Не може ли? Не може, забранявам. Не ми пука. Окей. Okay. Айде сложи го както искам. Много е трудно. Току-що подминах позата. А така. Обикновен армор станд, така. Сложих го. Поздравления. Не знам какво е сложило, но поздравления. Congratulations. Congrats, awesome. Сложих си храна. Остана ми едно айрон. И на мен. Но защо ли ми е един айрон? Не знам! Но защо ми е един айрон? Не знам! Ти си но... плантнал шугър? Да, знам, че съм плантнал шугър. Аз отивам пак на приключения. Отивай, кой те спрям? Приключенски ден! Приключенски ден! Не, да, това! Приключенски там ден! Там зомби ли има? Штука има зомби, искам да го пречукам. Пречукай, кой те спира? Не зомби. Adventure day! Adventure day! You will pay! Тъпа врата. Отива в пещерата. Не, всъщност отира в друга за даймънди. Искам жигамонти. Ако намериш даймънди, ги делим. С? С ледър броня, който аз като го... Пиши ми еквип на него. Виж. Ами еквипни го. Това става. Ти лага. Значи играта бъгна. Той седи и те гледка. Да, после изведнъж пом-пом-пом. После изведнъж тройно. Ач! Чуваш комбо. Къде се появи, бе? Кой му шибна, бе? Кой му шибна, бе? Стрелец! Има снайперис! Базис! Има снайпер... Оу, май гъднес, това е странно. Има снайперис! Пази се! Сори, хора, ако ми нерви лага, но Майнкрафт меча ме нерви... Не на шега. Майнкрафт меч ли каза? Вече ме нерви. Имаше снайперист! Това ще е много спешно, как го казах. А, боя, пази се! Има снайперист! Ти те убие. Айранч! Ама тига, бо! И аз го събирам за... Нали? Ти къде го събираш? В моята пещера, която си намери. Аз влязох в една... В тая, дето преди малко събихме. С 2-2 моба. Да. Още айран. Буклук, вода, демек буклук. Да. Ти можеш да се махнеш. Благодаря. Още айран. Благодаря на моя менеджер, че ми даде толкова айран. Кой е твоя менеджер? Ночи. Сигурно не знам. Щупих. Толкова. Ти колко айран имаш? Аз имам в момента 10, 11, 12, 13. Кулац. Кулац, бабаци. Некой тук пуши от трева. Зомби! Кой пуши от трева?
Здрасти, момчета ми. Няма да дойдеш. Няма да се приближиш на два блока. И бях прав. О, не, сложих Хайрана по погрешка. Сега трябва да си го взема пак, което е дълъг процес. Adventure Day, Adventure... Zombie Villager? Adventure Day, Adventure Day! I saw you! You can't fight with me! Because you are noob! I kill you. Чувствата на зомбита, на зомбито са съсипани. Слежите колко ме интересува, нали? Нали. О, паечко, ела! Оу, тази минута... Няма! Да ти дам да се приближиш на два блока! Че ми дадеш? Нямаш друг избор. Той вече умря. Окей, окей. Говори дух. Я, тук има торч! Странно. Къде има торч? А, това е минута, в която виж! Те се сливат тези две, които аз нали направих там. О, това продължава нагоре, ти май не си идвал от тук или си? Аз ходя надолу, на 12-то ниво ходим. А, къде ходи? Се не ходя на, ниски, на високите нива, аз обичам. Ти кой експилел си? Аз съм 8-ми. И аз. Окей. Okay. Ти къде е на 8-ми си? По средата някъде? Не, аз съм виж къде си. Да, ти си по-напред от мен. Аз съм буквално на края. На края. А, ти си някъде в моята мина, но си по-надолу. По-нагоре. Или на школа. О, колко много е. Имам 31 найрон сега. Крипър! Крипър! Мирише на дупе! А! Не! Не се взривявай, майка ти шибана. Тон, тон, тон! И никой от нашите прокапани зрители не е чул нищо. Прокапани зрители! Ха-ха, много оригинално. Изди са лава! No. Изди са лава! Диси са лава! Найс, телепорт. Не. Ти-не. Още не. Не-не-не. If I found diamonds, I teleport you to me. Окей! О, сложи Хайран пак. О, сложи Хайран пак. Сложи Хайран пак! Аз искам да си взема торча и сложих 3 айрана. Ненормалник. Е, сега, ако изгоря в лавата... 9-ти левел съм. Браво. Yeah. Ама ти откъде мина, бе? Аз това се чудя. Редстоун? Знаеш какво, аз идвам при теб. Не! Горя! О, не. Аз идвам не, при не, теб. Не, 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 не! Умрях. И броните ми заминаха. Как са ти... А, не, не, умрях! На колко си? На 4 сърца. Виж, виж кой идва при теб. Къде си ти? Копам, копам си пътя до теб. А, по моя нейм так? Да. Did you found me? Not yet. Almost to the end of the world. Тайчеме. Що за лава е това? Тя тръгва от 30 км нагоре. What? Добре, значи да не копам на тук. Не, не копай на там. Не, точно при лавата ще излезеш. В никой случай не копай напред. Не, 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 в тази посока. Купай си, купай си, ще виж къде ще излезеш, къде ще излезеш. Аз ще си слезна на тази, така. Аз искам. Аз видях през картата, видях лава, видях пак лава, май видях даймонди. Май видях даймонди, човек. Откъде е тръгла тази прокапана лава? Тя няма начало. А край има ли? Къде да знам? Аз буквално съм до теб. Къде си? Почти. А, паднах. Тя се кача. Здравей! Не ме виждаш. Хесус! Хесус! Аре бе, купай по-бързо бе. Хей! Е, това е неловко. Да, неловко е. Дън. О, чакай, не. Дън. Спря ли лавата? Да, спрях лавата. Тя е по-нагоре сега. Гле, гле, гле! Искам лавата се разкараш да взема редстоуна. По-бързо! 10, 9, 8, 7, 6, 5. Благодаря, 4, 3, 2, 1. Аре бе, бей от тука бе! А! Как сложих като про? Или ти го сложи, май? Аз... Не съм слагал блок. Хопа, ти как го сложи като про? Дай манчета ли видя? Да, аз като... Чек, аз като чупих блок, видях, май бяха и тук. Май ги видях тук. Ми копай. Я, сега сложи блок и го махни. Да. Ма там слезеш по-надолу. 12-то ниво е на това място. Ма аз не казвам, че 100% съм оф, забрави. Ти се фрасна. Не знам от какво, ти ли ме фрасна? Не, аз държа торч, няма как ти бия толкова много. Ти си нуб!
Аз съм минал покрай тях. Да! Колко са? Бате, ти си сложил торт буквално при даймондите. Did you really fuck with me? Стефчо! Кво аз копам? Знаеш ти с колко диаманта свърши? Ти с колко свърши? Аз 4. И аз. Супер, даже имаме по-равно. Оу, yeah. Мина си рекорда за най-много намирани даймонди. А да, 8, сега те водя. О, даймонди! Оу, прота. Ние сме прота. Да, защото аз ги видях първи. Айде ти ги изкопи този път. Човек, значи, чай да поясним. Значи, ти си сложил торш на даймонди. Но намерих нови. Да. Колко са? Чакай бе. А, мръдни! Дай. Леле! Колко? Аз имам 9. Аз имам 4. Значи аз съм взел всичкото. Да, ти си значи дай ми твоите. Ма тогава ще... Добре, ще ги дам. Ма храни ме! Ма трябва да намерим още един, защото сега нямаме по-равно. Да. Раздели ги на две. Значи ако ги разделя на две, 6 остава един. Тодин го хвърли лавата. Да, не съм от. Остава си за мен. Не. Немай тапа се. Редстон. Да потърсим още един. О, човек! Ма не пречи да намерим и повече от един. Да. Ма вече не сме на 12-то ниво. Оу. А как намерихме онези, а? Те бяха на 11-то. Ау. Ау. Задника ми гори. Забелязвам. Задника ми гори. Ау. Ау. Ти умира ли? Ау. Гори ме кръста. Горите кръста? Боли ме кръста, казах. О, боже. Даймонди ли намери? Всичко се щупи в лицето ми. Лава? Редстоун малко. О, в бати, аз почти нямам храна. Сега нямам храна. Стоп да лава. What's going on? Аз съм гладен. What is going on? What is going to gold? What is going on? Вече нямам 56. Мисля, този клип да направим час и половина и да спрем. Да. Та на много тъмно. На роба. Because the lava stop all. What? Ами не знам, смесвам просто думички. Because the lava stop all. Трябва да слезем на по-долно ниво. Аз съм на 11-то в момента. Ясно ми е къде си. А... Тази вода... Did you found the diamonds? I don't think so. Защо говорим на английски? I don't give a fuck. Окей. Дай му логика. Бати, тук що ти изпринти пред мене? Diamonds? Diamonds? You diamonds? Открих нов път. Харесвам и на къде бие това? А! Паднах в дупка. В лавата ли? Не, лавата не е дупка, тя е лава. О, джиджи лойката на 2018-та! Лавата не е дупка. Лавата е лава. Ай, тебе! Още голд. Не знам, що го взимам, но просто ми харесва да го имам. Ама и голд да го делим. Ти имаш епълка, нали? Да, точно за това го искам. Ай, всъщност не можеш да си крафтваш енчантните ябълки. Що? Защото това са го махнали в някакъв апдейт. Това е много гадно! Нали? Редстоун. Чакай, тук има лава, тук има... О, това е просто друг път, окей. 11-то ниво сме. Ай, сега ли забеляза? Лава! Презака всичко. Хай! What, dude, къде мина? През стената! Да, точно. Според моя телефон мина през стената. Вау! Тук аз без дисках такова гравела. Там може ли да има даймонди? Не, аз проверих, няма нищо интересно. Как си проверил под лавата? А, не, ти не... Оф, не знам вече какво става тук. Я насам. О, още лава. Чакай, аз ще гледам торшовете да не си сложил на друг даймонди. Къде изчезна? Кой? Ти! Аз се разхождам. О, това е айра. Ти се телепортираш. Как е ти? А, здрасти. Какво здрасти, бе? А! Човек, на моята таблет, значи, знаеш какво става? Е така. А при мен ти в един момент си тук, а после... Ну! Вати! Вати ламото! Е, господин директор! Дай пет в Майнкрафт, дай пет в Майнкрафт. Без меча. Дай, добре. С ръка. Ръче ми, дай пет. Е, нямам свободно! Okay. Добре, ще ти дам ръчен. Лад, какво? Е! Какво? Я си давам до iPad! Чай, тук има път. А, какво ме удари? И как се появи там? Ти току-що беше на друго място. Какво ме удря? Нищо не те удря. Ти се местиш.
Девчо! Чакай! Ти не ме удряш! Директор left the game! What? Аз ходя! Директор left the game! Аз в момента ходя! Директор left the game! Майнкрафт греши, аз ходя! Добре! What? Не съм се дисконектвал! Гледай, че не съм се дисконектвал! Пъти мазно тията. Видя, за мен се разхождам, търси някъде, дай мъди. Търси. И не ми излизаш. Супер, перфектно. Така най-обичам. Кажи. Аре, бе, излез ми! Аз свързана ли съм? Ти си? Аз съм свързана! Ето те! А ти свързан? Твоя съсед. Ето те! Това се спалнеш някъде. Да, се спална на... Сигурно съм умрял или си... Какво се случва? Да продължаваме нашето приключение. Малко ми лагна това. Аз нямаме ли? Снимаме. Окей. Аз съм в къщата. Я да проверим. Не успях да ви задай модите. И аз като теб така виждах всичко. Нали, яко е. А ти защо си вкъщи? Защото ме спална там като му умря. Искаш ли да дойдеш по бързия начин? Изчакай. Да, всъщност, нали, айде на видиш се пче. Ти умря ли? Какво? Ти току-що беше до мен. Аз съм на покрива. Пише, падна от високо място. Казвам ти какво казва нощ. Проще си бъда вкъщи. Докато аз копим? Да. Ти колко айрон печеш? Много айрон. Колко? Ами 30 и... Аааа! Не мога да си отваря капотон. 30 и... 5. Аз сега ще ти кажа колко им само да щупа той. Да го щупя. Щупи му животеца! Щях да си направя... Аз имам 44. Щях си направя даймонд панталони по погрешка. И щях да съм тъжен. Аз идвам при теб. Идвай. Да не паднеш и ти от високо, ха-ха-ха. Не ми бука. Здрасти. Не, аз съм жив. Крипи! Той гръмна. Ела, дай му буст! Сега съм при паяка, мерси. Give me the diamonds! Какви diamonds, бе? А, дай се си в мен, добре. Що този паяк не иска да... Какво? Аре, умри, бе! Ба, ти е ненормалната държава. Ко? Ко каза Куко? Това е сназна, бе. А в то се чупи, кой си така? Аз не съм строил крафтинг тейбл, бе. Забрех, че трябва клетни. О, май гъд! Крафтваща маса. Моят манекен е завършен. И съм клетнал по незнайни причи. Did you really fuck with me? Did you really fuck with me? No. I don't think so! I don't remember! Сега си направя даймонд, нали, такова нещо, наречено... Как се казваше, бе, Кирк? Аз нямам дърво. Сложно. Аз нямам дърво! Рип. И кравата го... И кравата каза рип. Да. Сега трябва да изкопая това дърво, което е пред двора. Благодаря. Така. Ти спече ли голда, който намери? Не. Ама аз го искам. Искаш ли ти го хвърля ти да го изпечеш? Ама хвърля ми 9. 8. Не мога да хвърля... Аз няма... Аз всъщност имам 8. Колко точно имаш? 8. Did you really fuck with me? И то трябва 8! Да, обаче нали го делим? Абе вземе го цялото, на мене ми трябва, не го искам. Ти си го изпечи обаче. Аз не съм казал, че няма да го изпечи. Взех го. Върнем го. Мен печките сега са ми заети. Нямам кол. Ще ти дам медал за лица. Даймонд! Даймонд! Ти какво си направи? Даймонд, Кирка! Отвори си инвентара. Не, наистина, какво си направи? Кирка и меч ли? Даймонд, Кирка!
А. Също ще трябва да си направя още една кирка. Не даймонд! Айрон. Знаеш какво? Аз знаеш какво мисля да си направя? Какво? Даймонд кирка и даймонд брадва. Тя брадвата е като меча. Да! Също даже е май по-добра. Даймонд кирка и даймонд брадва. Също си аз си направя. Аз си ги правя. Даймонд кирка готова. Значи сега ми трябва лава малко. Аз съм готов. А къде е онази мина, която нали ти намери онази луда лава? Луда лава? Да, лавата. Лава. За какво ти е лава? Е, за да направя обсидиан. Нали това е за... А, за енчантинг? Да. Нямаме даймонд. Аз си имам даймонд кирка. Аз не, нямаме даймонд за енчантинг тейбъла. Окей. Я си я правя всъщност даймонд брадва. Бум, даймонд такс. 6 атак демидж. Това също с един демидж по... Повече! По-зле от даймонд меча. Но копая дървета. Но копа дървета като ненормалник. Нали? Аре, аз стивам. Аз трябва да направя първо кофата, бе, какво правя? Нали за вода? За късмет, тук имам 15 айрон. Аз чакам да ми се изпекат. Аз ще взема водка. Също да правя безкрайна ресурс вода в къщата. Да. Значи моя армор станд има бутушки. Трябва му честплейт и панталони. Моя почти, знаеш, му ги правя. Ама аз къде да сложа ресурса? Не знам. То няма къде. Е, чакай, мога ли някак да го... Е, ще го пъхна и тук. Имаме пазачи на къщата. А водата! Какво? Виж водата! Какво стана? А! Какво? Окей. Дай да сложа там дърво. Къде? Не там! В прежба! Бе, да си го сложих там. Махни го от там. А не знам какво случва! Чакай, макра! Що го махаш? Що го махна? Ти как искаш да е един блок ли? Ама аз го бях направил два блока! Ето, два блока е! Ама, трябва да е 4! 2 на 2! Защо? Защото така не... Защото не действа! Добре, трябва чакай. Трябва да е 2 на 2! Сложи още ресурс. Ей! Шипнах тебе, ти си на пътя. Какво се случва? Какво? Майнкрафт бати лагва! А! Еврика. А, така. Добре. Сега ще ме заведеш ли до онова място? До кое място? Онова с лавата. Дето до сега бяхме. Да. Добре. Следвай ме. Добре, ще чакай аз да си подредя инвентара. Аз вече тръгнах, ти ще ме настигнеш, ако трябва. А, тъпата врата не се отвори при преша плейта. Идвам. Лагиш ми твърде много. Браво на мен. Значи и на къде? Ау, помеши ме! Не бяха, аз съм далече. Какво? Ти летиш! Не летя! А! Ауч! Скелетче! Не мога да го ударя! Ама явно той може! Как? Аз просто ще бягам. Чакай, бе! Бягам от един скелет! И той те гони! Какво става тук? What the hell? Как... What? Аз бягам просто, не знам да отивам. Като намеря лапта, направо ще телепортна. Какво? What? Падах от един блок! Голд? От тук вече си търси това. Тук някъде е лавата. Тук някъде не ми помага. В тази мина! Добре, деса ще я намеря. На тук ли е? На къде е? А, сега всичко ме е нормално. Добре. На две сърца съм. Супер. Нямаш ли храна? Нямам храна. Ето тук има обсидиан. А, перфектно. Трябва да го блокираме. А тук има и лава.
Чакай, ти левитираш в момента! Не левитирам в момента. Ух, това е път, как се отидох там? Здрасти, Кома? Аре, събирай си обсидиана! А, ти мръдни! Мръднах! Само че трябва кого да вземи малко. Кво става? Окей! Какво стана? Всичко бъгна и обсидиана се махна! Обсидиана е тука. Да, върна се. Копи! Само да няма отдолу лава. Па сигурно ще има! А, не няма. Аз се прибирам вкъщи. Прибирай се, който е спрял. Прибрах се! И заднъж настъпи тишина и това не плаши. Прибрах се просто! Килнах се! А, супер. Изпечам яйрънката. Help me! What? Ти умря, ме! А, то на теб ти го дава с забавяне. Не знам какво се случва, страх ме! Колко обсидиан имаш? Имам 4. С тази енчантик дебълма да взема ли за Nether портал? Да. Аре още 4, аре още 10 обсидиан. Може и 8. 10 трябва да е. Ще ме фекнеш ли с хейст? За какво ти? За да купая по-бързо обсидиана. Че това ще отнеме 5 години. Не. Добре. Аз си го изкопах сам на моя. Дето. Дет си играя сам. Там си го изкопах без ефекти. Даже и моето чупене на бокове ми го да за закъснение. Какво? Как имам 5 обсидиан, като щупих още 4? Ефектнах ти хейста. Не си ми ефектнал нищо. Ефектнах ти. Ям нищо, какво за... А я, виж какво пише. Какво се случва тук? Какво? Аз ли ефектнах хейста? Чай, че... What? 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 Мисля... Мисля да лепна за малко и да дойда. Ти колко обсидиан беше събрал? 7. What? The hell? Какво се случва тук, зърва? Директор left the game. Да, забелязах. Сега е видва пак. Ом... Ами аз не съм. Локейтинг, локейтинг. Абе, ние сме на 1 метър, бе, баце. Да, буквално. А, тук съм. И е, имам хейста си. Имаш ли си хейста? Да, колко ми даде? О, ти ми даде 4. О, yes! Beast mode! Но веднага като ги вземеш, ще ги спирам. Какво стана? Лава! Лавата бъгна! Аз ще се отдръпна, че ме е страх. Имам 10, трябва ми още 4, ама ме е страх да слаза. Чай ще го блокирам. И какво? И аз съм на покрива пак. What? Здрасти. What? Имаш ли един даймонд? Не? Не! Окей. Още ли имаш хейст? What just happened? Ти нямаш хейст вече. Нямам хейст вече. Разбира се, че нямам. Защо ми е? Не ми трябва. Добре, имаш ли точно обсидиан? Аз ще спа просто. Аз ще спа. Спали? Да, и аз. Okay. И... Ноп! А, фак! Оста... Ти си в покрива. Окей. Okay. Забелязах това! Окей, бай-бай. Добре, че имам брат в бързите контроли. Иначе щях да деетна. Къщичката ни е доста добра, трябва да го призная. Е,
Получих това, което исках. Какво получи? Разни неща. Здрасти. Здравей. Как си? Добре. Здравей, че дам 5 лева. Ами айде, чакам ги. Ами не може да ги получиш в момента. Нито ли е срамба? Заети са. Да, чуме. Заети са. Виж как не изглежда къщата погледната отпред. Я? Yeah. Oh my goodness, energy 360. Аз имам 28%, ако стигнем 15% свършваме клипа. Окей. Okay. I want this. Ти колко еранки имаш? 5 милиарда. Всъщност не знам. Обичам безкрайни източници на вода. Окей, не трябва да ходим навън. Искам си включа саунда. Включи си, бе. Кой се спрел? Ето музика ми е изключен. А, така. А ти не ми трябваш вече. Имам 36 айран. Щях да искам бронята. Кожата всъщност. Имам нещо за теб отвън! Ама аз не съм вкъщи! А къде си? О, портал! Е да, това е подарък, който ти казвам! Хайде да отиваме! Мяре, ти къде си? Опа! Ти на моя екран си някъде! Не съм някъде! Окей, просто не мога да вляза в нея. Защо? Виж! Погледни! Погледни сам! Погледни! Е сега! Сега влязоха! Изчакай ме! Аз вече вътре. Ама изчакай ме да сме заедно. Вече влезе ли? Не! Билдинг ми рейн! Още! Аз влязох! Аз не! Глед! Пигмени! А, тук съм, тук съм. Къде съм? Здрасти. Ти си в тавана! Виж, погледни, погледни! Погледни! Погледни бързо! Ама аз не съм... Бях в тавана. Сега сте лепортирали. Газ! Къде си? Аз го чувам, не го виждам. А виждаш ли го? Не! Теб нищо не те бие. Къде е гаса? Глоустон ли искаш? Не, не го искам. А ти искаш кварца? Да. Ох! Е, какво правиш, бе? Гледам. Това е мърдай, мръдни. Аз искам глоустоуна. Аз пък искам незарак. Аз имам незарак. Give me the глоустоун. Ау. Влезе в лавата. Не. В огъня. Да. Мина през сол санда. Убий някой пигмен. Аз искам онзи с шичанта ми меча, ама не знам дали ще ми го даде. Искаш ли да се бием двамата заедно срещу него? Не. Ти къде си? Аз съм долу. Аз слизам. Към долу. Виждам те. Това е ръш. Сега си имам пак се на покрива. Аз съм лагнал тотално. Аз съм в недъра. Не, ми там се не съм. Аз съм лагнал тотално. А, не, аз съм... Къде се спалнахме в началото на всичко? Ей, как отида там? Къде да знам? С магия. Маги телепортирах се. Магипортирах. Магипортирах. Защото нещо е... Плиз.
Yes. Аз слизам като паркур мастер. Въпреки че аз с паркура съм много зле. Аз съм добре. Ама ако Майнкрафта не лаги като... Не, не, посмей! Yes! Ти идваш ли? Не. Yes, успях! Какво успя? Добре, че съм клекна. Иначе щеш да стане тъжно ли? Да. Окей. Май малко подпалих къщата. Слязо... Подпали ли я? Не, спокойно, Мари. Къде е пигмена Сенджак? Също ме е страх, искам да видя. Кое? О, добре, къщата, Мари, тук срещам се. Къде е ендърмена Сенджак? Ето го! Ама то има 1000 ендърмена тук, 1000 пигмена. Същото нещо. Гадно е, че ако фрасна един, всички ме фраскат. Дека. Орги върху него! Добре, ще го фрасна. Здрасти, пиги! Да го фрасна ли? Страх ме да знам, да. Ама с Diamond Kirk. Това е 6 атак демичи. Не, няма си хъба Diamond, да и двете бият по 6. Ей, чакай малко, шиш! Ей, шало! Удрям го с... Ей, ма той си тръгна! Де отиваш, ей, шмангел? Как? Абе, стой на едно място, най-сетне! О! Удрям го след 3, 2, 1. Добре, умрях, убийте ме, супер. Дали го взе? Кое? Ти влизаш в ада, нали? Да, да ми меча! Един жарнат я! И още не използван! Успях да го убия преди уния да ме убият. Аз видях един с енчантнат. Този е с енчантнат! Аз видях един пигмен с енчантнат. Това е пигмен с енчантнат. Отивам да видя онзи, който, нали... Unbreaking 2. I like turtles. Отиваш в ада, нали? Да, аз пък да видя онзи. Ако не е този, който аз убих. О, не. Аз горе да хоча телепортирам. Има друг шарф. Къде си? Има шарф на седно. Ти умря ли вече? Ако ги съчетаеме, Unbreaking 2 е... А как ще ги съчетаеш без да изгубиш енджанта? На ковалния! На ковалния. Имам ли достатъчно айран? 26, трябва ми още айран. Аз имам 15. Взем целия ми айрон. Къде си? Аз съм в недъра! И аз съм в недъра! Аз имам магма блокове! О, магма блокче! Какво дава магма блока? Магма блок! Е, яко! Не бе, когато го убиеш. Е, магма блок. А той удря ли те? А, магма куло! Магма куло! Дебила ме удря. Дава ти магма крим, който може да се използва за Fire Resistance Potion ти. Стига ме удря, бе! Ей, прокапан! Виж, отивам да плувам! Как стигна додолу? Виж! А. Spider-Man! Не, бе! Spider-Man! Ко... Не скотих, плава, да. Този магма блок вече ме изнервя. Чакай! Няма да те шибне. Няма да те шибне. Здрасти, господин директор. What? Аз съм до теб. А, къде? Я? Къде си? Другата страна. А, здравей! При магма блока! Куба! Ти ме объркваш тях. Има магма блок и магма блок. Същото. Не отирай, аз го... Не става! Той се разделя!
Майнкрафта ми лай като лапе, не знам. Ти получи ли магма крем? Не. А ти? Да. Колко? Едно. Колко? Какво? Какво? Ти удари пигмените! Не съм ударил нищо! Не ме удрят! Не съм ударил нищо, моля ми се! Съжалявам за нещо, което не съм направил! Аре, я ще умра от тях! Аре, убийте ме! Аре, чакам ви! What the hell? Аде, убиха ме в лавата! Те ме буднаха в лавата, простаците! Аз съм тук. Your neighbor tried to clean me around. Що се опитваш по една плана? Не, те ме бутнаха! Ай, не, защо? Къде имаш айрон да направим на ковалня? Чакай, аз се декорирам малко. В честа ми трябва да имам. Сори, ама в честа си нямаш! Аз имам 7 на мен. Седем ще стигне. Дай ми айрон. Добре, какво отворих печката по незнайни причини? Може ли аз да имам меча? Защо? Защото нямам оръжие. Аз много оръжия имам. Искам поне нещо тук да е мое. Ама Стефчо, ти имаш като мен две даймонд неща. Искам меча. Защо ти не трябва да го имаш? Това не го разбирам. Искам го просто. Но така е много лесно. Много як! Много як! Само дето ден за част от него е моя. И една част от него е моя. Ако го съчетаем. Ако го съчетаем, какво правим? Слагаме го в фрейм. Не. Добре, сервера лаги там, но не мога да отворя крафтинг. Така, я имам бил. Къде е? Сложи меча вътре. Сложих меча вътре. Ма не, това трябва да са и двамата в нас. Трябва и двата меча да са в един от нас. Дай ми меча. Защото ти си ютубър и се правиш на голямата роза. Този често е отворен, защото този често е отворен. Аз даже не спя. Аз спя. Как спиш? Ти си тук! Аз спя! Ти си тук! Ама я ти не имам въздуха! Какво? Какво се случва тук? Аз съм сега какъв в наковалнята! Ден ли е? Да, ден. Това е това работа. Как така си в наковалнята? Вътре в наковалнята. Малко не ми се вярва. На мен ми се вярва, че си в покрива. Аз не съм в покрива. Беше в покрива. Да, ще остави енджантите. Може ми, ще ми коства 6 XP. Колко? 13, а ти? 13. Ти докъде си? Докъде раздам, аз ти имам в недра за кварц! Добре, като заради... Декорирам ръстия не на портал! Като ти заради, кажи на колко ти къде си на 13-ти. Над средата. Е, тук съм. Аз имам повече. Буквално сме наразни. Аз съм малко повече и затова ще си дам експито. Сега съм на 7 експи. И мечът ни има шарпнеса, да имам брекинг 2. И както... Оу, шет, фак! Газ! Си се стрелят топките по мен! Как е? Убихте! Току-що беше болна. Знаеш къде е портал сега? Как така? Емисиосиозър. Портал, който е в ада или този, който не е в ада? Който е в ада. Не стана нищо.
Did you really? Where am I? Što služi sultan? Не заметил ли? Небе! Ночи секс. Аз не паднах във водата. Често още е отворен, плаша. Да, забелязвам го. Не върти меча, моля. Видя ли къде е меча? Да, видях меча. Там следи за украса, докато намерим втори, още два меча с синджанти. А, така. Добре, отварят се хубаво. Точе, ей, затвори се! Защото аз го отворих. Я искам просто да го видя. Бегай! Стефчо! Ако го вземеш, може случайно да те слаш килна и да спра кип инвенторито преди това. Аз имам три кофи с слава, които не ми трябва. Не, не ги пускай тук. Няма да ги пускам тук, бе. Ще ги пусна някъде другаде. Мината. Сигурно. Не, чакай, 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 имам идея. Ти трябва да се мръднеш. Бак, не да. Стигнахме нисък процент. Да, аз съм на 15, така че трябва да свършваме. И хора, ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк, въпреки че в момента няма да видите стикера, който обикновено слагам. Не е редактиран клипа, казах ви още в началото. И както казах, оставете по един лайк, абонирайте се, за да ме подкрепите. Аз съм Bobby's Games, играхме с... Директор! И... О, какво става?